الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله बाहर बिठाए हैं लोग आपने यहाँ आगे भी आ सकते थे एक साथ बन सकती है लोग आगे आ जाएं पीछे से कुछ और आगे आ जाएंगे जो बाहर हैं कुछ उनको उधर बुला लेना अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد
مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. इस आयत का तर्जुमा है कि अल्लाह की मसाजिद तो वही आबाद करता है जो अल्लाह पर ईमान लाए और यौम ili fliza v džemija koji to vjerva na sedmija den i spazva molitva i dava zakat i освен Allah да не страхува от никой. Близо е, че тези хора ще бъдат водени към при успеха. Алхамдулилlah. Днес ние в Ирландия от джамате Ахмадия муслима, първата джамия Аллах Таала ни е даде възможност, че той ни е даде възможност, че ние построихме първата джамия в Ирландия. Аллах Таала да даде беркет от построеното до откриване. Това е много малка джамия, но това разказва на тези думи, че които хора вярват на Месия Мухаммади от обещания Месия и те ще съобщават на хора, че Аллах е един 5 пъти на ден и ще влизат в джамията и 5 пъти на ден ще молят на единствения Аллах и от този джамия ще дигат гласа, че джамията затова е създадена, че правата на Аллах да бъдат спазани и правата на хора трябва да спазват това. Тези джамии са само построени заради този Аллах, който е повелител на всичките светове, който е казал, че аз съм повелител на всичките, цялата вселена и той е казал той е показал на всичките създания за своята, че той е повелител и до днес той е на своя милост обсипва в цялата вселена и до днес ние получаваме неговата милост и той не е повелител само за някой народ или някой държава, той е повелител за всичките създания и цялата вселена и заради това Месия Мухаммади, значи обещания Месия от Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, неговите последователи за това са, че те да разказват или разпространяват, че ако искате да разберете единствения Аллах и величието на Аллах, тогава да вярвате на обещания Месия, тогава истинския начин ще разбирате това нещо. Джамия затова създаваме или построиме, че раздорите на света трябва да махаме и на исламското прекрасното учение трябва да разпространяваме, който ни учи обичта, любезността, мир, покорство ни учи. Тези джамии за това са построени, че в света да има обичта и братство. Това е нужда, не е само, че няма нужда за войни и оръжие или убийства. Тези джамии, когато ние създаваме, ние искаме да казваме чрез джамиите, че тези хора, които влизат в джамиите, те да бъдат спазени, че те да бъдат пазени далече от лошите пороци, от жестокост, от гордостта, от надменността. И това е доказателство, че тези хора, които влизат в джамия, те ще бъдат готови за всякаква жертва за човечеството и за всякаква жертва да дадат заради в името на Аллах. И те ще бъдат в техното сърце ще бъде пълно с обичта
човечеството. И там също те, ако са врагове, тогава те ще бъдат справедливи към и враговете също ще бъдат справедливи. Тези джамии на нас ни посочат, че свобода на религията е най-голяма свобода има в исламска религия, най-голямата свобода, и нашите джамии врати са отворени за всеки един човек, който вярва на един Аллах. И то е, никой не може да пречи на никого да влиза в дома на Аллах или в джамия. Няма различие, че той е мусулманин или не е мусулманин. Нашите джамии и който, всеки един, който Ахмадиец влиза в джамия, той доказва, че чрез учението на Корана всеки един праведен човек и всеки един праведен момин трябва да грижи за всички религии, домовете, духовни домове. И толкова трябва да грижи и да пази колкото на своята джамия, така и на други духовни домове, значи църква ли е или синагога ли е, няма значение. Наши джамии ни учат, че ние трябва да бъдем верни на държавата и тогава може да бъде, когато той да бъде верен на своята народ и своята държава, такива без много неща има. Това джамиите изискват от тези хора, които влизат в джамия, тогава може да спазваме права на джамия, когато ние ще спазваме права на Аллах и права на хората. Истинския начин, както Аллах Тала ни е казале, и тези всички неща, които говориме, това Аллах Тала ни е дале заповед в Корана, и тези всички неща да изпълниме. Нашия скъп господар Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям постоянно ни е повториле и съветвале, че чрез неговите да следиме неговия живот, той ни е доказале в живота си, че как трябва да грижиме права за хората, права за Аллах, обичта, мир, покорство, спокойствие. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям самия е бил съвършен пример за цял свят, де само не са думи за говорене, това е история, свидетел, че едно място Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям на християните, когато те са молили времето на тяхното молитва на джамията Набави, е разрешила, че влизайте и молите. Това е учението на ислама, който в това време ние чрез последовател на Хазрат Мухаммад саллаллаху обещания Месия, той ни е училе, и това е истинското учение, за който няколко примери аз съм ви дал, даже че който ние трябва да разпространяваме и трябва да спазваме. Аллах Тала ни е дале заповед, след това Хазрат Мухаммад саллаллаху и след това Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, нашия имама, обещания Месия, основател на джамата Ахмадия, ни е казале, че такъв мисъл, където вие ще построите джамия, представа на ислама, и Аллах Тала ще отвори, ще бъде добра представа на ислама, и Аллах Тала ще отвори врати за проповед и хора ще разберат прекрасното учение на ислама, и така Аллах Тала ще увеличи вашия брой също, и това е целта, за който ние построиме джамиите и трябва да построиме джамиите. Това е учението, за който ние чрез медиите гледаме и хората или светата получава знания и обръща се към нас от един обикновен човек до голямите лидери и политиците. И гледа, че една страна има терористи, атентати и без да правят различия убиват и пролеят кръвта, и друга страна един джамат има, една организация има, който разпространява мир, покорство, братство, и една страна има на джамиите на други ходжи, други мусулмани, където в името на Аллах и в името на пророк Мухаммад саллаллаху псуват и вулгарни думи казват и избухват хора или чрез техните речи или техните думи, но от друга страна
в джамиите говорят мир, спокойствие и братство и обичта за всеки, омраза за никой. Това мото се разказва. И тези неща ни правят, че хора се обръщат към нас и идват към нас, че тези две вида хора, защо има различие? Те са мусулмани и други са мусулмани. И днешно напреднала, медите са напреднали много в техните и това на хора обръща, чрез медиите хора или света се обръща към нас и интересува, че ние какви хора сме. Така също съм срещнал от член от парламента. Един от член от парламента е казале, че джамате Ахмадия както служи или както оценява на човечеството или да създаде в света мир, това ние не гледаме в другите мусулмани. И той е казале, много съм средоточил и много съм дълбоко съм влезнал в информацията на джамате Ахмадия и съм разбрал и желая аз, че джамате Ахмадия в Дъблин също трябва да бъде, да расте и това, който обичта и високо ниво, който братство има, да бъде пространено това мир и покорство. И това показва на света, че една страна снимка да гледате и да не говорите лошо за ислама, да гледате друга страна на снимката, който е истинска снимка на ислама, на когото днес пророк Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, негово последовател, обещания Месия и неговия джамат, който показва. Ние не трябва да радваме само това, че ние сме построили една джамия в Ирландия и чрез МТА в света гледа вашия джамия и вие може да казвате на света, че при нас също има вече джамия. Това една конференция ще бъде и при вечер също и учените хора, образовани хора ще гледат вашия джамия и медите също и ще хвалят вашата джамия. И вече може да казваме, че вече почват да хвалят вашата джамия или различно време в различни хора и в този държава също или на другите да идват да разгледат вашата джамия и вие да радвате, че еди колко групи, еди колко хора са дошли да гледат нашата джамия и вие да мислите, че вече постигнахме на мисията и аз както съм казал, че много неща има, които ние вече показваме или говориме чрез джамията. Това е много голяма отговорността. Аллах Таала ви е даде много голяма отговорността чрез джамията. Значи, които са местни в този град, всеки един Ахмади е отговорник и да разбере, че как да изпълни своя отговорността, че както съм казал, че защо построиме джамия и какво изисква джамиите, как ние трябва да грижиме права за хората и права за Аллах Таала също и права за джамия. Ако няма да обръщаме внимание към тези неща, тогава ние само нашите думи ще бъдат празни, нашия повик ще бъде измама за хората. Ние само чрез езика ще говориме и чрез пропаганда или чрез грешни думи може да радваме на света, но мисията на нашия живот това е, че Аллах да бъде доволен от нас и Аллах да бъде радостен от нас и ние чрез неговите заповеди да прекараме живота си и така няма да бъде в началото, който стих съм рецитирал от Корана. В това Аллах Таала е казале, че тези хора, които поживеят джамиите или които отиват в джамиите, това от Хана Каба е излезнало учението и във всяка една джамия е влезнало или разпространено е, тръгнало във всяка джамия, за който Аллах Таала е казале в стиха, че какви качества има на тези хора, които вярват и тези хора, които влизат в джамиите, че техните нива на вярата, Аллах Таала е така е казале в едно място в Корана, Аллах Таала е казале в Корана, че обичта на вярващите хора, на праведните хора, най-много е с Аллах Таала, друг обич в света няма.
в това ниво те така обичат на Аллах Тала, че обичта на Аллах Тала над всички неща има, над всичките неща. Те така прекарат живота, че Аллах Тала да обича и Аллах Тала да бъде доволен. Не те така вършат делата, че някой друг светски човек или нещо друго да радва. Обичта на Аллах Тала изисква това от нас, че ние да изпълняваме заповедите на Аллах Тала. Аллах Тала обичта изисква от нас, че ние да покланяме на Аллах Тала, да праваме ибадет на Аллах Тала. Не, че ние да вършиме някакво религиозно дело и да забравяме молитвата, да забравяме намаза, заради някаква причина ние да лъжеме и тези неща, когато човек прави, той трябва да мисли, че моята обич е повече на Аллах или повече към света върви. Ако обичта върви повече към света и света отдалечава от Аллах Тала, тогава разберете, че вашия обич върви към света и вие сте далече от Аллах Тала. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, основател на джамата Индия, е казал, че да знаете, че отдалеченото на Аллах Тала личните интереси въобще не иска вярата, който най-скъпа е на нас. Това може тогава да бъде спазено, кога ние в обичта на Аллах Тала да не сравняваме никой друг с Аллах. Това е много важно нещо. Казаното всеки един мусулман може да казва, че аз обичам на Аллах Тала, аз обичам на пророк Мухаммад саллаллаху и много голями думи казват. И никой мусулман, устата на мусулман не слушаме това, че аз Аллах и неговия пратеник не обичам. Може какъв мусулман да е, но колко са, който заради Аллах Тала спазват заповедите на Аллах Тала и заповедите на пророк Мухаммад саллаллаху. Само да гледаме само намаз, че нема ние спазваме намаз, ние спазваме молитвата 5 пъти на ден, както Аллах Тала е казал, много ще бъдат такива, че ще казват 3 или 4 или има и много такива, които когато правят молитва, толкова бързо правят молитва, че се едно махат някакъв тежест от себе си. Да отървеят от тежест. Молитва е, че да показват обичта и близостта на Аллах Тала. Ако не украсяваме наша молитва, тогава обичта, изискването на обичта няма да изпълняваме. За вярващите хора Аллах Тала е казали в Корана, че когато на тях се казва решението на Аллах Тала, когато Аллах Тала решава нещо, или Аллах Тала заповядва на нещо, тогава те казват само това, че ние слушаме и сме готови да изпълняваме. Това ниво всеко трябва да провери в себе си, че ние може най-добър начин да провериме на себе си. Безброй заповеди има в Корана, за който Хазрат Масих Мауд алейхи салам, основател на джамата Ахмедия, е казал, че 700 заповеди има в Ислама, който не изпълнява и който не иска да изпълнява, той отдалечава от мен. То е къса връзката с мен. Значи вяра в Аллах тогава ще бъде свършена или тогава ще има вяра, когато ние ще изпълняваме заповедите на Аллах Тала. Да, ние това казваме, че ние вярваме на съдния ден, че света един ден ще свърши, но много има от нас такива, които само от уста казва, че ние вярваме на съдния ден, защото ако свършена вяра има на съдния ден, тогава човек ще маха или ще бъде много далече от грехове и няма да отнема права на хората. От светските дела или работи ние много отказваме, че ако някой ще хване, какво ще случи с нас? И не измамяме. И страхуваме от света. Но много грешки или грешни неща от нас много вършат, от нас много хора вършат, въпреки че ние говориме, но въобще не мислиме кога вършиме някакъв грех. Много има такива от нас, които правят молитва само заради това, че ако те средоточат в молитвите, че заради своите цели, заради своите интереси молят, че в молитва правят. В джамията някой това казва, че хора какво ще казват? Че еди колко време мина, той не дошъл в джамия. Аллах Тала е казал, че който поживяват джамиите
или влизат в джамиите, това заради Аллах Таала влизат с намаз, колективна молитва, точно на време спазват заради удоволствието на Аллах Таала. Техните ибадети, техните молитви само заради удоволствието на Аллах Таала са. Техните жертви, парични жертви, само заради това са, че те да получат удоволствие и радостта на Аллах Таала. Освен Аллах Таала никого не страхуват. Аллах Таала е казал, че такива хора са, които те са такива хора, които не само казват, че ние вярваме, даже те получават подкрепа и помощта на Аллах Таала. Всека крачка на тях върви по правия път и Аллах Таала напъства на тях на всяка крачка. Всеки път за тях отваря вратите на успеха. И това напъствие на тях води към успехите. И това милостта на Аллах Таала има върху джамаат Ахмадия, че Аллах Таала е дарил на такива праведни хора, които не само казват, че ние вярваме, даже техния цел е, че Аллах Таала да бъде доволен от тях. И това е тайната. И това е причината, че джамаат Ахмадия като общността, като джамаат върви към успеха. И да бъдете вие част от тези успехи, да поживеете джамия и да спазвате права на джамия, както аз съм казал, всеки миг трябва да провери на себе си. За да никой ахмедиец, жена, мъж, дете, да не остане, който да не получи част от беркети и блага на Аллах Таала, който Аллах Таала обсипва на джамаат Ахмадия. Нашите страхове да не бъдат светски страхове. Ако някой страх да има, тогава страх да бъде пълно с обичта, че нашия скъп Аллах да не бъде сърден, да не сърди на нас. И когато светските очи гледат към нас, тогава това състояние, тогава е повече от преди, ще напредваме в вярата и трябва да провериме на себе си на всеки миг. Нашите дела чрез учението на Ислама трябва да бъдат. И повече от преди трябва да спазваме заповедите на Аллах Таала. Тогава ние, когато гледаме джамията, и тогава ние, тези хора, които гледат към джамията и влизат в джамията, ние може да водиме на поправия път. В джамия, след джамия идва представа на джамаат Ахмадия на Ислама и на проповед. И както съм казал, че хора ще идват, ще гледат, медите ще гледат в света, където и джамия построи джамаат Ахмадия. Хора идват от училищата, идват и от други места също. От днешните мусулмани, каквото вършат света, много гледа, наблюдава на мусулманите. И така, както съм казал, че интереса на хора е много увеличено. И когато нашите дела, и когато нашите думи, когато истинския ислам ще гледат, тогава наистина това ще действа на тях. На джамия, построене на джамията, вече след построене на джамията, вашия отговорността вече е увеличена. Аз много пъти ви казвам, че вече не сте вие скрити. Имаше време, че Ирландия джамаат е била много малка и никой не знаеше. Вече вие не сте от тези хора, които хора не познават. Вече сте голям джамаат и вече на джамия красивата сграда и красивото минаре, всеки ден те ще представят за вашия представа на света. И ваши врати са отворени. И при вечер другите мусулмани и другите религии ще идват да гледат джамия. Във всяка една група, във всяка една в вестниците вече почнаха да пишат още новини, ще слушате чрез медиите, който за джамаат Ахмадия, за истинския ислам, за който ще дават информация на тази държава, още повече за ислама и за тази джамия, не само за Галве, даже другите градове хора също ще разберат за вас, ще има информация и когато има шанс, тогава ще идват и ще гледат джамията също. Това е вече нашия практика в другите места. И както съм казал, че вашата представа ще увеличава.
Затова всеки един ахмедиец с знанието да увеличи своето знание, за да религиозни и информация може да даде, когато хора някой да попитат от вас и да знаете, че какво може да говорите и да бъдете по това ниво, който обещания Месия искаше да гледа на нас, че ние да бъдем по това ниво. И за който преди съм казал, че това ниво какво е ниво, който Хазрат Масия Мауд алейхиссалам искале да гледа или кой държа искале да гледа в нас, това, че всичките заповеди на Корана да изпълняваме. Такива примери трябва да създадем от себе си, че жителите на Ирландия трябва да се обръщат към вас и чудват, че вие сте по-различни хора. И в този държава също има религиозна интерес. И в това има и богати хора, светски хора, бедни хора. На своето казват, че ние сме християни. И показват, че ние сме религиозни хора. И за християнството казва, че това е спасение на нас. Християнска религия е спасение чрез Исус Христос. Ние трябва на тях да показваме, че Хазрат Иса алейхиссалам чрез нашето учение е бил един велик пророк на Аллах Таала, пратен от Аллах Таала и който е вършил много добър начин своя мисия или своето задължение, което Аллах му е дал. Истинските сили принадлежат, истинския повелител на света е единствения Аллах, който Иса алейхиссалам, Исус Христос също е молиле на него и покланиле на него, и ние също молиме, негови пратеници, негови последователи са молили, и предишните предсказания, свършен пророк и свършен шарият от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е донеселе. И чрез в Библия това е писано, и това е свършения шарият, Коран е спасение, и това ни дава близостта и обичта на Аллах Таала, и това ни спасява и светския живот и отвъдния живот, но не само с празни думи. Трябва да изпълняваме на шарията, трябва да доказваме, показваме на хората, че исламска религия е жива религия, и това е доказателство, че да изследиме живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал, че обещания Месия е дошъл, и който ние посрещнали с истинския живия Аллах, този Аллах, който слуша нашите молитви и приема нашите молитви, който чрез своето обещание показва знаменията. И сега спасението на света е само за това, че да вярвате на обещания Месия, да имате жива връзка само тогава, когато ще вярвате на обещания Месия. Нема тези хора, тези неща ние може да казваме без да притесняваме на хората, или да спираме да мислиме дали да казвам, дали да не казвам. Нема други, ако някой да ми казва, че да гледам Аллах и слуша молитвите, дали аз съм в това състояние, че нема моята силна връзка има ли с Аллах? Нема, аз имам страха от Аллах Таала и обичта на Аллах Таала да имам в сърцето ми, и чрез заповедите на Аллах прекарам живота си. Ако не, тогава като един ахмедиец, без да разберете своята отговорността и как да покана на света към правия път. Как да показвам на света, че този обещания Месия, който трябваше да идва, е дошъл. Нема хора няма да ми попитат, че каква е промяна след вярване на обещания Месия или си ахмедиец. Че ти ми учат нещо, че аз да бъда добър и ми даваш алчността за спасението. Самия твоята връзка каква е с Аллах Таала? Ти колко си променил на себе си? Какво ми казва, че каква силна връзка и да вярвам на обещания Месия? Твоето вяра ти казва, че грижи права на Аллах Таала и спазвай молитвата на 5 пъти на ден. Вашия Коран това е пишено, че целта на създаване на човек това е, че Аллах Таала ви е създал, че да покланяте на Аллах Таала.
колко намаз, колко молитви с джамат, с колективна правиш. Прекрасна джамия сте построили, но красота на джамия е да има молители вътре в джамията. Нема вие 5 пъти в джамията правите молитва? Нема вие спазвате на права на хората? Коран ви учи, че вие сте най-добър народ, избран народ, който е създадено заради файдата на хора, ползата на хора. Вие, защото вие казвате добри неща и спирате от лошите неща. Някой ще ви попита, че нема само вие да съветвате, това ли е вашия сен? Добри съвети давате, ако не, тогава първо да провери на себе си. Че нема който ти казваш, вършиш това всичко ти или не. Някой ще попита, че вие сте добри вие казвате, че да бъдете с родителите добри, с близките. Нема вашите дела са така. Вие сте добри. Вие казвате, че да бъдете честни хора и да спазвате обещанието. Вие изпълнявате ли това, което вие казвате 100%? Вие каквото говорите, правите? Вие казвате, дайте жертва, бъдете скромни. Нема вие сте такива от всека една дума и всека едно дело. Вие това казвате, че ислам ни учи, че да бъдем добри и любезни. И нема вие изпълнявате или изпълнявате учението на Корана. Вие казвате, че Коран ни учи, че ние винаги да казваме истината. Това е голям заповед в Корана. Но някога има такъв шанс, че заради полза на светския живот, вие също сте излагали. Ние сме свидетели, че вие сте излагали. И вие казвате, че ислам ни учи, че да не бъдете избухливи и да прощавате. Но нема, вие на всеки дневния си живота показвате чрез своето дела. Вие показвате прекрасното учение на ислама, че бъдете справедливи. Вашия ниво за справедливостта така толкова високо да бъдете справедливи даже с враговете. Нема, вие прощавате ли на другите и сте постигнали на това ниво за справедливостта? Дали имате това сила? Вашите всички заповеди, които вие чрез Коран и Карим показвате, това са много прекрасни заповеди. Нема вие сами изпълнявате за другите мусулмани. Вие казвате, че те на обещания Месия не са вярвали. Затова това състояние има, че един на друго убият и режат главите. И рухамао бейнахум не показват милостта и милосърдие. И обратното те вършат дела. Но вие, който вярвате на обещания Месия, който сте в джамат Ахмедия, във всеко дело трябва, вашия всеко дело трябва да бъде чрез Корана. Ако не, тогава вие какви учения ни показвате, духовни учения или каква успеха или напредък? Каквито вие сте, такива сме ние. Нямаме никаква разлика. Затова винаги трябва да помниме, че където Ахмеди се познава за Ахмедиец, там има много голяма отговорността на неговото рамо. Той не е само Ахмедиец. Той не е само Ахмедиец, той е посланник на обещания Месия. И затова Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казали да свързиш с мен и после да опетняват моето име. Това не ми е прието. Значи всеки Ахмеди, неговите дела не са само за неговите дела, то стига до обещания Месия. Това е много важно нещо, за което всеки един Ахмедиец трябва да разбере, че неговите дела ще бъдат свързани с Хазрат Масия Мауд алейхи салам. И когато всеки един така ще разбере, тогава той ще бъде посланник на Ахмедия джамат, всеки един Ахмедиец. И тогава пред очите на света така ще бъдете голями и важни, че всеки един човек ще тича към вас.
Защото вие ще бъдете посланници на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Проповед, вие ще спазвате, вие ще проповядвате, ще бъдете проповедници. Вие ще бъдете, те украсявате на хора светския живот и отвъдния живот. Вие, Аллах Таала ще обсипва върху вас блага и беркети. Затова ние много трябва да трудиме. И 5 пъти молитва с колективна молитва. Прекрасен начин да спазваме молитва 5 пъти на ден в джамията или в център. Трябва да грижиме права за джамия. Трябва да праваме фарз намази след нафал намаз, че да имаме силна връзка с Аллах Таала. Трябва да грижиме за права за човечество. Всеки един ахмадиец мъж и жена трябва да разбере своя отговорност. Ние прекрасен начин казваме, че ние сме слагали името на джамия Мариям, защото местни хора много уважават на Хазрат Мариям, на Дева Мария. Ако вие обичате Дева Мария, ние също обичаме на Дева Мария, защото тя е майка на Исус Христос, на Хазрат Иса. Не само заради това, че тя е майка на Исус Христос, защото Аллах Таала в Корана е писала на нейната добрина и нейния набожността. В Корана Аллах Таала е писала и казала на праведните хора, че вие да бъдете като Мариям, като Дева Мария. Тя е огрижила за своето сенността или своя святост. И заради това, че тя страхувала от Аллах Таала и уповавала на Аллах Таала. И е била свършена изпълнителка на Аллах. И спазвала е заповедите на Аллах Таала. Тя е била праведна и тя е спазвала истината също. На всеки един праведен човек, мусулман, жена и мъж, трябва да Аллах Таала е дали заповед, че бъдете като Дева Мария. Тук аз също ще казвам на ахмадитски момичета и жените, че ако местните хора, ирландите, ако обичат и уважават на Хазрат Мариям и не само обичат и не искат да бъдат като Хазрат Мариям, това е техния слабост. Един истинския ахмадитска жена и мъж, това е заповед на Корана, че да бъдете Хазрат Мариям, и това е заповед на Аллах Таала. Бъдете като Дева Мария. И от това е заповедите, че трябва да бъдете забулени и трябва да имате срама. Значи спазване на заповедите на Аллах Таала, да покланете на Аллах Таала и също да грижите за своето облекло. Аллах Таала на нас, на всички, да даде възможност, че да прекараме живота си чрез удоволствието на Аллах Таала и да бъдем истински праведни хора, да тичаме зад света, вместо ние да спазваме правила за ибадат, един на друг да грижиме, да спазваме права на хората. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам едно място е казале на нас, ние светвале, че истина ви казвам, че това е, че Аллах Таала е писале съдбата за праведните хора. Благословени са тези хора, които получават полза. Вие сте тези, които сте свързали с мен. Да не бъдете горделиви за това, че вие сте ахмадици и каквото трябваше, това сме вършили. Това е истината, че вие от неверниците или които не вярват на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, които отказват, вие сте малко по-близо, които с вулгарни думи и обидите са накарали, че Аллах да сърди на тях. Вие сте малко по-добри от тях и сте тъгували, че да не бъдете наказани. Значи вие сте близо до извора, който извор Аллах Таала е създале за вечния живот. Да, още не сте пили вода, още не сте утолили жаждата. Търсете възможност от Аллах Таала, че той да ви утоли жаждата, защото без Аллах не може да бъде нищо. Аллах Таала само може да даде силата. Наистина аз познавам, че който ще пие от този извор, той няма да умре, защото това вода дарява живота и то спасява от унищожението и той пази от нападението на дявол. Значи какво има от този извор? Че който Аллах Таала ви е дале две права да спазвате и със свършен начин спазвате. Едни права са за Аллах и второто е за човечеството. Аллах Таала винаги да ни даде възможност
че ние да спазваме тези две права и от този извор винаги да утолиме жаждата и да показваме този извор на света, че света да утоли своя жажда. И някой информация ще дам за света, за джамията, защото света интересува за това. 7 септември 2002 година основа съм слагала с 2400 квадратен метър е това мястото. Почти декар и нещо. Почти 2 декара. 217 квадратен метър джамия е построена. 500 хиляди паунда са купували в 2009 година и 2 офиси има. Както съм казал, че една къща също е била на 3 стайна къща и в кухня също има. Паркинга също има 17-18 коли може да се паркират и същото. Много красиво място е тази джамия построена. Близо има едно поле, където състезание има на коне, права състезание на коне. Това е много красиво място, където много известни хора идват да гледат това състезание и да участват и отдалече се гледа тази красива джамия. 4000 души идват всяка година в това състезание. И така също ще има представа на джамия и представа на джамата ще расте, защото всяка година 40 000 души идват от различни места. И това е много населено място. Хиляди хора минават от близо до джамия. Галве аерогара също е близо, 10 км далече от джамията. Също още 2 къщи сме купували, които точно са до стената и много красиви са тези 2 къщи. И това всичко, цялото кооперация, който е Аллах Таала да даде блага и беркати тези местни хора. Аллах Таала да даде възможност, че те да спазват права на джамията. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.